печелят от смърт и заробване. Който не знае история, да види цяла Европа, цялото и богатство не е от бачкане, както ви лъжат, а от милионите убийства, които са направени. 100 милиона индианци ги нема, 20 милиона изпотрепаха по Индия, по Китай, англичаните, холандците направиха първото. Най-големия враг на всички българи е Европейския съюз. Това е затвора на нови световен ред, в който ние сме влезли и сме се продали. Това е най-големия ни враг. Първията стъпка за освобождаване на България е бягство от тази сатанинска система, Европейския съюз. Аз това се го казва от 1000 години. Къде отива в Евразийски? Никакъв съюз, бе, се оправяме как си искаме. Ние сме самостоятелна бойна единица, всеки може да си прави бизнес и да си прави търговия със всеки. Как ще ме командват някакви безполови джуджета от там в Холандия, не къде са, в Брюксел, да. И ще ми кажат на мене, тя е една държава, която няма нация там, всички са проститутки и изроди. Това е централата на проститутките, наркоманите и изродите. Те изроди ще решават съдбата на великия български народ, който се нарича 5000 години българи, говори български език 5000 години с някакви деграданти, генетични, кретени, болни. Разбираш ли, борбата е генетична срещу нас. Иска да ни унищожат генетично. Българи, вие сте върха, не се смачквайте, събирайте сили, знаете кой е врага ви. Врага е всеки един чужденец, който е дошъл да ни пороби. Никой не ни обича от чужденците, затова трябва да се обичаме един друг, да ставаме като един юмрук, насочен не между нас помежду ни, а срещу всички външни врагове.